Нека проследим това изпълнение. Той получи най-висока оценка в квалификациите. Един от най-добрите гимнастици. Чудесна дълга комбинация с винтове. Тя е задължителна и носи големи бонификации на състезателите. Така. Ето сега видяхте и на най-добрите какво се случва. Приземяване извън пределите на квадрата, сядане. Неочаквано, но изключително голяма грешка. Абсолютно. Много елегантен гимнастик, но това вече ще коста много на китайския отбор, защото това упражнение няма да се признае поради грубата грешка, която допусна състезателя. При голяма грешка упражнението не се зачита. Салто е в кълбо. Виждате залитане, нестабилност. Да. Едната грешка вече доста сериозно води до нестабилност нататък. Цукахара за финал също с пристъпване. Вижда се, че състезателят е много млад, очевидно неопитен. Ето сега, извън квадрата. Лошо приземяване, оттам подхлъзване.